наистина и построили цяла цивилизация, която се мери с античната гръцка и средновековна цивилизация, с римската, с старите цивилизации. Днес на тази свещена земя ние на този прекрасен празник отдаваме своя поклон. Трябва да учим децата си, трябва да бъдем бдителни, трябва да бъдем критични към това, което учат те в училище, начина по който им изглеждат учебниците по литература, по история, защото не е достатъчно познанието за тази величава история. Когато човек не си знае историята, когато не си уважава корените, той наистина става дърво без корен. Само преди няколко дни, в деня на отворените врати, на 1 ноември, другия голям български празник на будителите, ние показахме една невероятна изложба, която също събира артефакти в президентската институция от тези земи. Амулети, където се смесва глаголица и кирилица, където хората са вярвали, че когато знаеш силата на произхода си, когато имаш вяра дълбока в себе си, ще преодоляваш всичко, и са го носили на гърдите си. Невероятни паметници на културата съдържа нашата страна. Чужди археолози, учени казват: България е страна, в която като направиш 3 крачки, на 3-та крачка има археологическо откритие.